Сега отиваме към кулоарите на парламента, уважаеми зрители. Там ни очаква Румен Христов от ГЕРБ СДС. След малко обаче ще имаме връзка с него. Сега отиваме към един друг въпрос. Комисия по енергетика, временна комисия по енергетика. Предложението е на ГЕРБ СДС за отпадане на дерогацията за внос на руски петрол изцяло. Още от 1 януари 2024 година беше отхвърлено това предложение на ГЕРБ СДС. За него говорихме още от началото на предаването и преди малко с Владислав Панев. Нека да видим какво точно се случи и защо това предложение, с какви аргументи беше отхвърлено. Прегласуване първа точка. Предложението на Кирил Петков за отмяна на дерогацията на 15 март. Който е за, моля да гласува. Три за. Дигай за. Три за. Против. Шест. Въздържали се. Осем ли сме тук? Осем. По точка втора. Предложение за отмяна на дерогацията от 1 януари 2023 година. Който е за, моля да гласува. 8. Против? 6. Въздържали се? 3. Нито едното, нито друго. Нито едното, нито другото предложение не е прието, но ще внесем доклад и ще ги разгледаме в пленарна зала, вероятно в утрешния ден. Закривам комисията. Благодаря. Да, показахме ви един детайл от цялата дискусия по отношение на предложението за прекратяване на дерогацията. Нещо, което те първа ще влезе в залата. Ще видим какво ще решат депутатите. В крайна сметка, видяхте в комисията, нито се подкрепи предложението от 1 март дерогацията да бъде премахната, нито това да стане по-рано от 1 януари до година. Така че те първа тази тема ще намира своето развитие. Сега отиваме вече към кулоарите. Там е Румен Христов от ГЕРБ СДС. Здравейте, господин Христов. Здравейте. Кажете ми, как ще действате в пленарната зала? Взимам повод от това, което показахме сега на нашите зрители. Макар и да няма кой знае какво значение, защото пак казвам, залата ще реши. Дерогацията кога според вас трябва да бъде премахната? От 1 януари или от 1 март? И какви са аргументите, ако защитавате предложението на вашата парламентарна група? Това да се случи по-рано. Ами към тези аргументи, които ние имаме до сега, бих прибавили аргументите на комисара, който беше вчера тук и който каза, че час по-скоро, ако премахнем тая дерогация, би било добре за целия Европейския съюз и за България като цяло. Аз съм член на Икономическата комисия, която разглежда въпроса с дерогацията още септември месец. Тогава имаше представители на Лукойл, включително и синдикати. И беше ясно, че това рано или късно ще се случи. Те трябваше да предприемат действия за осигуряване на необходимите количества нефт за преработка от Нефтохим, а не да се чака до последния момент и винаги да се казва, ама виждате ли сега, ако го въведем от 1 януари, ние няма да имаме възможност да работиме. Първо, има известни количества. Ма имаше и прогнози за по-високи цени на горивата. Всъщност това беше едно от основното нещо, което чисто политически се яхваше през цялото време и се говореше за това. И като казвам яхване, в никакъв случай не смея да твърдя дали това е вярно или не, но това беше основна дискусия и наистина е основно притеснение за всеки един гражданин на държавата. Така е, но ние имахме други големи очаквания, че след като ползваме дерогацията и като извадиме от цената на крайния продукт, бензин или дизел, акцизната ставка и данък добавена стойност, трябваше да имаме горива, които да бъдат с 70-80 долевча по-евтини. Първо, това не се случи. Ние виждаме едни за сравнително стабилни цени на бензиностанциите, но няма и това намаляване, което очаквахме от една страна. А от друга страна, тая свръхпечалба, която трябваше да бъде обложена при Лукойл от това, че те внасят повече от 95% руски петрол, който е значително по-евтин от сорта Brent, също не влиза в държавната хазна. И при това положение, след като нямаме възможност да осигуриме на българските граждани по-евтини горива от една страна и от друга да осигуриме допълнителен приход в бюджета, по-добре да няма дерогация, да бъдем солидарни с санкциите спрямо агресора Русия и да покажем на Европейския съюз, че можем да вземем самостоятелни решения, дори когато това може да бъде заобиколено. Оптимист ли сте, че по този въпрос най-накрая ще се разберете с вашите партньори във властта, Продължаваме промяната, Демократична България?
Защото един път се сблъскахте, в крайна сметка намерихте някаква пресечна точка и това беше март месец. Сега вие искате да се съкрати още този срок и да не бъде март месец, а да е януари. Обаче показахме преди минути какво гласуване се проведе в Енергийната комисия. Краткото видео, което пуснахме преди да започнем разговора с вас. И двете предложения се отхвърлят. Не съм оптимист, защото ние отдавна коментираме датите и те винаги се изтласкват към оне период на ротация. Тоест, ако евентуално, повтарям, ако евентуално има някакво повишение на цените, защото е нормално в началото, докато тази нова схема на доставка на горива заработи в Нефтохим, да има някакви флуктуации, макар че аз не очаквам те да бъдат значителни. Та, ако има такива флуктуации и ако има повишение евентуално на цената на горивата, те да бъдат при министър-председател Мария Габриела, не при господин Денков. Всичко е един пиар, така че аз не съм оптимист, че ще се разберем. Добре. Въпрос е залата как ще гласува. След малко ще влезем още по-дълбоко в политическите въпроси, които загатнахте и вие. От една страна за политическия пиар, както се изразихте. От друга страна аз бих добавила политическото его и непрестанните скандали, които са на ръба на развода и изчупването на тази изглобка. Но преди това искам да ви попитам какво и как всъщност ще коментирате така обсъждания ход от страна на Русия да продаде активите на Лукойл у нас. И вече да дойде някой друг, който да управлява рафинерията, а Русия да се отдръпне. Трябва ли властта да изгради някаква стратегия и план за действие, чисто като предвидимост на рисковете? Не очаквам да има рискове. Аз се надявам, че ще дойде някой от големите оператори световни, които биха работили много по-лесно, много по-гладко и много по-прозрачно за интересите на българските потребители от една страна. Моята теза винаги е била, че Лукойл не трябваше да отива в ръцете на Русия. Така се случиха нещата. Много дълга тема за разговор. Така че ние не трябваше да допускаме Лукойл да бъде приватизиран от... По-скоро Нефтохим да бъде приватизиран от Лукойл. Но след като се случи, сега е добре да се отървеме, макар и късно от тях. Сега ще ви цитирам бившият министър на енергетиката Александър Николов, който сутринта в Здравей България заяви, важно е рафинерията да не спира, изключително важно е да не спира, защото ако спре дори за кратък период, това ще създаде жесток стрес в страната. Държавата трябва да създаде механизъм, който дори да има процедура при продажба, да гарантира поне вътрешния пазар и нормалното функциониране на рафинерията през този процес. Именно в тази посока ви зададох въпроса, дали държавата все пак не трябва да гради някаква предвидимост на рисковете, за да действа адекватно в, не дай си Боже, ситуация, в която сме ограничени с оглед достъпа до ресурс, до горива. Да, не бива да спира. Тук съм съгласен с казаното. Освен, че има златна акция държавата вътре, тя има и особен... може да вземе на особено управление с особен представител вътре, както това се случи в Италия, например. И в периода между началото на преговорите за продажба и самата продажба, управлението да стане от българската държава, за да се избегнат всички тези евентуални сътресения, които аз смятам, че могат да бъдат избегнати. Влизаме в политическите въпроси. Защо избухна този скандал вчера за това, че вие и ДПС заявихте, че няма да влизате на пленарни заседания, с изключение по въпросите, свързани с Конституцията, когато те са позиционирани в дневния ред? Днес ви видяхме обаче в залата. Може би е хубаво първо на този въпрос да отговорите. Защо влязохте в пленарната зала? В залата сме, защото се приема дневния ред. В дневния ред е включена и точката за предстоящите промени в Конституцията от една страна и от друга гледна точка да подкрепиме и влизането в дневния ред на ветото на президента, което трябва да бъде отхвърлено и ще бъде отхвърлено. Става дума за бронетранспортьорите, за които той наложи своето вето. Ще видим и тактиката каква ще бъде от тук нататък, но вижте, ние само преди няколко дни се получи между нас същото напрежение. Тогава се стигна до разговори между нас ПП и ДБ. Имам предвид ГЕРБ, СДС и ПП и ДБ. И се постигна споразумение, че ще се мисли за механизъм, за някакви правила, по които ще стават те наречените промени.
за които ние говорим от месеци. Аз и пред Чакайте вас сега, за кое говорите? За регламента, който споменаха в общото си изявление тримата, визирам Борисов, Василев и Иванов. И регламент обаче за назначаване на регулаторите. А вчера скандала избухна след обявената рокада за шефа на Пирогов. И обяснете защо тази рокада толкова много ви ядоса. Ами защото не сме седнали да напишем механизма за смяна, то не само за регулаторите, по принцип за смените, които са извън Министерски съвет, който се сменя от Народното събрание, за механизма, по който ще работим. Ние това го искаме от ден първи. Не искаме коалиционно споразумение, защото е много по-сложно. Там са политики, начин на изпълнение и така нататък. Искахме един механизъм. И след като оттеглихме ние подуправителя на здравноосигурителната каса, колегите управителя на здравноосигурителната каса и казахме, че докато не се напише, не пишат някакви правила, не се приеме някакъв механизъм, нещо от този род, което да дава някаква яснота, няма да правим промени. Само няколко дни по-късно се случва тази смяна. И нека да подчертая, управителят, изпълнителният директор, по-скоро на важната болница, най-важната, може би, една от най-важните болници в България, Пирогов, не е кадър на ГЕРБ СРС, нито на ГЕРБ. Той смени така близък до ГЕРБ професор Балта. Да, това, между другото, Борисов се изказа защит... по темата сутринта пред журналисти. Друго по-важно искам да ви попитам на финала на нашия разговор, защото имаме последна минута. Ще ви цитирам Борисов от вчера в телефонния си разговор по BTV. Той каза така: абсолютно съм съгласен, че всички търпим незгодите, които тази сглобка ни причинява, но за правдата искам да кажа, преди няколко дни в Народното събрание лидерът на Демократична България Христо Иванов, лидерът на Продължаваме промяната Асен Василев и аз излязохме и казахме, че няма да се правят назначения, които няма да са съгласувани между нас тримата. И като се чуе това изявление, идва абсолютно логичния въпрос: ама тази държава, в тази държава се назначават хора само след съгласуване с трима човека, т.е. трима човека назначават възловите, раздават възловите постове и назначават хора на тези възлови постове и зависят само от тези трима човека или... Тези трима човека са представители на двете формации, които формират мнозинство в парламента. 133 души са... гласовете на 132 души са гласовете на ППДБ и гласовете на ГЕРБ СРС. И това са представителите и господин Борисов, и господин Иванов, и господин Асен Василев са представители на ДБ, на ПП и на господин Борисов, на ГЕРБ СРС от една страна. От друга страна, назначенията не стават от тях, но просто се казва защо се прави съответната смяна, кой се предлага, какви са неговите положителни качества и превъзходство от досегашните кандидати. Просто една съгласуваност и така, защото ние носим отговорност с вас заедно ли с тях. Тези, с вас съгласуват ли се тези... С вас лично? Нас? С вас лично, като господин, лидер на СДС? Говорим по въпроса, но господин Борисов има водещата роля, така че аз вярвам на това, което... вземаме като крайно решение. Тоест, вашата дума няма толкова голям глас. Ами, вижте, ние ако вземем всички съпредседатели, които са доста в ППДБ, ставаме един отбор от 10 на 12 души и по-трудно се работи. От тая гледна точка беше намален състава за големите неща, за политиките и за... Колко тези... човека останаха всъщност в групата на онези, които взимат решенията и по-малко. Вие се доверявате? По-малко. Колко? 6? 4? Не коментирам. А дори 6 да са, да ви кажа, пак звучи, как да кажа, персонално решението. Не е решението персонално. Не се вземат еднолични решения. Разбира се, че различните сфери имат различни експерти, които познават хората в съответните сфери, примерно здравеопазване, примерно вътрешни работи и така нататък. Те се съгласуват с тях и след като ние застанеме зад съответна кандидатура и начина по който тя ще бъде предложена, вече се коментират от лидерите. Господин Христов, последен въпрос, моля ви за кратък отговор. Ако имаше коалиционно споразумение, щяха ли да се минимизират скандалите в сглобката? И да, това но... през ден да се говори за хвърляне на оставка. Да, но ние не сме коалиция от гледна точка на това, че ние имаме само един представител и няма как да бъдем коалиция с
20 министри, примерно. Къде имате само един представител в изпълнителната власт? В изпълнителната власт госпожа Мария Габриел, вицепремьер и министър. Ама имате заместник министри, артикулира го публично Борисов това нещо. Няколко останали под силата на това, че са експерти. Те не променят нищо. Кабинетът е доминиран изцяло от ППДБ. Благодаря ви, господин Христов, за този разговор. Тепърва ще проследим развоя и на тези политически събития, вътрешно-политически в самата не-коалиция. Сега отиваме към една реклама и продължаваме напред.